Приложение на Heterorhabditis steinernema. Възрастните организми на хоботника се хранят с листата на растенията през лятото, но истинската вреда е причинена от неговите ларви, които се хранят с корените на растенията от есента до пролетта. Насажденията рухват и умират или спират да растат. Засягат ягоди, малини и в по-малка степен боровинки, касис и цариградско грозде. Всички култури, които не са засадени директно в почвата, са още по-уязвими. Няколко вида нематоди, които се развъждат във водна среда, могат успешно да бъдат използвани срещу ларвите. Това са Heterorhabditis bacteriophora, Heterorhabditis megitis, Steinernema kraussei. Те имат подобно хищническо поведение и приложение, но различни температурни изисквания в рамките на 5 до 30 градуса Целзий за най-ефективен контрол. Нематодите плуват във водата, която почвата съдържа, и се устремяват към ларвите на хоботника, докато проникнат в тях. Нематодите са носители на бактерия, която е смъртоносна за ларвите. Ларвите умират бързо и изгниват в рамките на една седмица. Нематодите се доставят под формата на заразни млади организми, съдържани в пластмасов контейнер. Те са развъдени в големи индустриални съдове. Могат да бъдат съхранявани с течение на седмици в хладилник при температури 2-5 градуса Целзий, но не бива да се замразяват. Също така, проверете и срока за годност, който е посочен на опаковката. Уверете се, че има добра вентилация между различните опаковки, за да се поддържа охладена среда. Нужен е въздух, защото организмите все още дишат. Съдържанието на опаковките може да се използва директно от хладилника. Нематодите се смесват в разтвор от суров материал или в напоителната система, за да се постигне суспенсията, която е описана в листовката с инструкции. Течността трябва да бъде разбърквана продължително, за да се поддържа суспендиране. Избягвайте приложението на нематоди при ярка слънчева светлина. Облачен или мъглив ден е най-подходящ. Температурата на почвата трябва да бъде 10 градуса Целзий, въпреки че Steinernema е ефективна и при по-хладни условия. Инструкциите на продукта ще уточнят оптималната температура на почвата и смесената тор. Тези температури трябва да се поддържат в продължение на поне 2 седмици. Има много неща, на които трябва да се обърне внимание, когато организмите са приложени върху реколти, отглеждани в компост или директно в почвата. Нематодите са микроскопични организми, които не умеят да плуват на големи разстояния. За да се осигури успешно приложение, е нужно растенията да са обилно намокрени и в непосредствена близост до самите корени. Ако са оставени за повече от час в напоителните струи, нематодите могат да се задушат и да умрат. Определете мястото, което трябва да се третира и какъв брой нематоди са нужни. Преценете колко дълго трябва да се помпа водата, за да достигне до края на полето. Нематодите трябва да преминат през тръбите на напоителната система и да навлязат в почвата, за да сте сигурни, че са живи. Използвайте цялата опаковка. Не оставяйте частично използвани бутилки за по-късно. Уверете се, че почвата или компоста са влажни преди да ги намокрите обилно. Температурата трябва да отговаря на инструкциите. Нематодите плуват към ларвите на хоботника и затова е нужно растенията да са добре напоени.
Нематодите могат да се прилагат върху реколтата през така наречената спагети напоителна система. Там, където насажденията са в кофи или на бръзди. При растенията, насадени директно в почвата, за да се осигури приложение най-близо до реколтата, е нужно да се проникне в дупката, в която е насадено растението. Почвата не позволява на нематодите да мигрират толкова лесно, колкото това е възможно при компоста. Стандартните капкови напоителни системи имат равномерно разпределени разпръскващи бутони, които поставят нематодите на прекалено голямо разстояние от корените на растенията и правят процеса неефективен. Прилагането на дози чрез напоителната система или чрез трактор снабден с пръскачка се извършва през малки филтри. Те трябва да бъдат премахнати, за да могат нематодите да се движат свободно. Всеки отвор трябва да е не по-малък от 1 мм в диаметър. Добре приложените нематоди ще доведат до близо 100% ефективност на програмата. Но понякога възникват проблеми и е нужно да проверявате за ларви всяка седмица в продължение на месец, за да се уверите, че процесът е бил успешен. Внимателно изкопайте умиращите растения, за да проверите за изгнили ларви. При дълга топла есен е нужно второ приложение след 1 месец. Обикновено еднократното третиране на всякакви останали организми през пролета е ефективно. Надяваме се, че с удоволствие гледахте това видео и го намерихте за интересно. Допълнителна и още по-подробна информация за различните организми може да намерите на уеб страниците на производителите или ако попитате вашия агроном. Бъдете бдителни, наблюдавайте и водете бележки през сезона, така следващата година ще е още по-успешна.